И здравейте, хора! Аз съм Аркей, а вие сте с канала Луите БГ. И днес ще играем Minecraft Survival. Кръсти го YouTube Survival. Виждате, че има малко левел. Това е защото преди малко се спалнах. Там виждате зайци, овце. И убих малко зайци. И така. Гравел. После ще видя какво да ви обясня. Знаете, че преди имахме само някакви смешни видеота. От днес започваме и гейминг. Да, гейминг. Снимаме игри, това означава, някой не знае. Да ви кажа малко повече за себе си. Казвам се Евгений, ако някой не знае. Да. И живея в София. На 12 съм. Не, на 11 съм. След малко правя 11, нали? Зай, какво ме гледаш? Да, на 11 съм, от София. И това, което мога да ви кажа по-специално за мене. И сега да започваме да оцеляваме на Майнкрафт, разбира се. Естествено. Дай да си скачам. Заел. Гора! Но там да видим какъв беше този гравел. Дами и господа, да, точно така, намерили сме вилидж. Да. Сега да обиколим. Здравей, вилиджър. Аз съм новия ви съсед. Да! Такова, ковачница. Ковачница, наковалня. Там, дето има къщата с чест. Ако някой не знае какво е Майнкрафт. Хубави неща. Значи храна. Добре. Крава. Искаш ли да се оженим? Не, много сериозен. Окей, аре. Да. Планина. Аз за сега ще се развивам тук. Всъщност ще живея в вилиджа, докато не реша най-хубаво място ни спална. Докато не реша къде да ми е къща. Примерно съвсем ще живея тук в вилиджа. Приятелите ми са така. Новите ми съседи и така. Със сигурност с планината ще правим нещо. Може да направим една голяма ферма, но това са неща за близкото и далечното бъдеще. Клипове няма да има толкова често, но и примерно през ден-два ще има. Очаквайте си, поне очаквайте всяка събота, всяка неделя, всеки вторник. Може и петък, не се знае. Но не очаквайте само Майнкрафт. Майнкрафт не е игра за да играеше така. Постоянно се имаше. Това е като наркотик за тебе. Това е игра за развлечение. Малко мислене, което аз не мога да правя, но това е друг въпрос. Все пак. Да, естествено ще се пее, изчакайте. Да, естествено някакъв циган с количка ще мина по улицата. Съжалявам от този шум, но цигани, какво се прави? Зайо. Имаме 12 саплинга. Да, не ги засадих, но ходят да взимам дърво. Оригинално, но казва ви, не мога мисля. Този клип го снимах за втори път. То виж не го бях забелязал, така че. Защото там едно нещо снимам с бандикам, ако не виждате. Ето тук някъде на екрана нагоре ще излезе бандикам.
Значи сега да се устроим. Керо. Тук има фърнеси. Ядем ги! Спомняте ли си, когато имаше вързане си? Да, ако това се питате, как виждате durability-те, които не знаят все пак, цъкате F3 и хаш. След това може пак да цъкнете F3, не ги виждате. Цъкате F3 хаш, H по-скоро на английски, виждате ги. Аз съм на 1.8. Да, ако някой не е забелязал. Вече имаме 2 печки. Ура! Тук знам. Не, от тук от прозорците видях букшелфовете. Ето точно за това ви казах. Точно за това. Съжалявам за това. Дразна се така като става. Съжалявам за което. Но просто съжалявам. Искрено съжалявам. Сега правим един меч. Това ще гледам да го махна и да не става такива злополуки, да го наречем. Скоро може и да направя така, че да снимам и с фейскам. Нали, имам камера, но не знам дали ще се получи. Добре, не знам дали ще получи хубаво качествено видео, така че за сега не. Вече имаме и храна. Не, месо. Като за мъже. 2 Тук някъде видях още една овца. Да, знам, че лагва малко, но аз съм малък сега, нали, 11-12 години. Просто е така. Не съм някакъв като Теко, примерно, или като Бойнк, или като Диро, или като... Съсед ли ще ме бъде? За квартирант ли ще ме бъдеш? Или като Евил Сайт, или като... разбрахте ме. Не съм такъв, че да сме толкова качествени. Сега да спим. Да, тук и... Тук втори са квартирант. Още човек. Аква Инфинити едно. Аклата, не мога да прочетем, сари. Видеото стана малко по-дългичко вече. Ще гледам да ги правя по 10 минути. За да не са оттекчителни. Знам, че договоренето ми е оттекчително, но това като за първия епизод, благодаря, че ми отвори вратата в портиерче. Видях, че тук стъклата е нужно за да се говори. Понеже е първи епизод и няма какво толкова да правим, нямам толкова идеи. Надявам се да стане някакъв фейл с видеото. Аз следващите видеа ще си... не знам, защото скайпа ми направи фейла първия път. Но сега никой да не влезе на меня или да направи нещо в скайп, защото ще го видите. Ама аз съм прекръсил всички, така че нищо. Това мисля да е край на епизода. Те ли беше? Окей, така. Секретаранте, така е. Гледам там. Окей, натам ще гледаме. Добре, натам ще гледаме. Добре, абе, къде отиваш, бе? Да си свършим ги палки, сори. Абе, сега сме си легали. Харесайте, коментирайте, абонирайте се за канала ни.
и до виждане.